Гори. Гори, Сулейман ага. Иде насам. Не може да се спре. Ако речеш, ти можеш, Сулейман ага. Ще съберем всички мъже на Линдене. Не ни оставя, ага. Поведи ни, ще забравим хвърлените в водопада, избесените, избитите от теб. Всичко ще забравим. Маноле Кехая, защо си спомни за хвърлените, за обесените, за избитите? Защо не си спомни за каменните мостове, за белите калдърами, за чешмите с по три чучура? Тето изградих. Ага. Три села се вдигнаха да строят големия каменен мост. Три села заедно с децата. Още стоят по ръцете им раните от камъните. Сулейман ага, ти сам ли построи Сулеймановия каменен мост? Всички заедно го построихме. И сега ми предлагаш заедно да се вдигнем срещу падишаха. Нали това ме предлагаш, Маноле Кехая? Бунт! Кара Ибрахим, пратеник на великия визир ви вика утре в конак. Това имах да ви кажа. Маноле, какво направи? Той ще ни предаде. Сбъркахме. Пожарите ни ослепиха. Какво сбъркахме? Та и тебе, Сулейман ага, сме загубени. Трябва да сме луди да отидем сами в конака. Аз главата си даром не давам. Не идем ли? Ще почнат наред с жените и децата. Трябва да отидем. Нека чуят от нас, че вярата си няма да дадем. Отче, ще ни избият. До един ще ни избият. Всички не могат. Ще убият 10. Ще убият 100, за да ни сплашат. Не бива да се даваме. Няма да можем. Няма да издържим. Елате с мен. Видяхте ли ги добре? И повечето са жени. Гърдите им са били пълни с мляко. Утробите им с неродени деца. Никоя не се е покорила. Ние ли да го сторим? Първенците на Елиндене.
Голяма милост се падна на тая долина. Падишахът, Аллах да благослови името му, защитник на светите градове Мека и Медина, баща за поданиците си и страшилище за враговете си, реши да ви протегне ръка. Ага, знаем защо си тук. Излишни са думите на ходжата. Ние се събрахме и решихме да ти кажем. Вярата си няма да дадем. Така решихме, ага. Все се надявах на друг отговор от вас. Можех да започна направо. С нож и огън. Като другите. И сега щеше да има само правоверни. И мъртви. Аз съм дошъл за една работа. И ще я свърша. Ако не днес, то след седмица. Като влязох в тая долина, вие ме посрещнахте с камбанен звън. Когато излизам, ще ми изпратите с пеене на мюезин. Ако излезеш! Спрете! На оня, дето се обади зад гърба на другите, ще кажа. И да не излеза, друг ще дойде. Но на Телинденя ще пее мюезин. Нека и аз да кажа нещо, ага. Не дей окървява планината и вечно ще те благославяме. Ние сме верни поданици на падишаха. Няма да станем поверни, ако изкривим душите си. Или мислиш, ага, че някой дори и да приеме твоята вяра, ще я носи в сърцето си. Зная, че вие няма да я носите в сърцето си. Но внуците ви ще бъдат по-правоверни от ходжите в Мека. Давам ви време 10 дни. От днес. Не дойдете ли на 10-я ден попладне? Да приемете с добро правата вяра. Ръцете ми са развързани. А сега си вървете. Боровея минава, пясъка остава. Не като порой. Като огън ще мина през вас. И което остане, ще бъде меко като тая пепел.